Бог да му се чува. Ще го натикам. Еми да. Добре. Слава на Господа, брати и сестри! Амен. Радвам се, че съм между вас. И радвам се най-много, че вие сте тук. Слава да бъде нашия Господ. Наистина, както каза брата, много има да се говори за Бог. Много неща имам да казвам за Бог. Но ще ви кажа най-важното. Как Бог ме намери. Брата и сестри, аз съм бивш мюсюлманин. Търсил съм Бога. Казвал съм Аллахъм, Аллахъм. Търсил съм го в звездите. Търсил съм го в луната. Къде ли не съм го търсил? Но знаеш, че Господ е някъде. Но не го познавах. Слава на Бога. Но се случи така в живота ми. Моята съпруга се разболя от една тежка коварна болест. И така, лекарите не можаха да дадат точната диагноза. Като всеки човек, аз търсих изцеление за моята съпруга. Но нямаше, брати и сестри. Отивах от лекар на лекар. Знаете ли? Бяха почнали да играят с нея като опитно зайче. Гледах как и пукат вените. Изследвания не можеха да й открият никаква болест. Ходих по екстрасенси. Ходих по очи. Колкото ходих по такива места, тя не ставаше по-добре. Повече се влошаваше. Един ден дойде Вуйчуй на гости и го питаме: Вуйчо, кажи някой по-силен оджен. Човека каза: в Разград има една жена, която, нали, много силна. Викам: добре, давайте, ще отидем. Запалихме колата, отидохме. Онази жена там се бая, там това, ала да и са парите, които дадох. Няма подобрение, брати и сестри. Тогава отиваме в едно семейство. Дъщеря му на този човек е жена за това семейство там. И отивам, питам жената, тогава тя е сестра. И казвах, аз не знаех, че тогава тя е сестра. И тази сестра ми каза следното: братко, преди години, вика, тази моята чанта, такава чанта ми го казва, пълна беше с лекарства. Аз без лекарства не можех да се движа. Обаче, вика, аз открих, вика, лекара над лекарите, вика. Амен! Който, вика, лекува без пари. И аз викам: кой е този лекар? Тя ми каза: Исус Христос. Амен. О, викам, ти какво ми говориш? Какъв е той Исус Христос? Аз съм мюсюлманин. Никога няма да го приемам. Вика ми така жената: братко, само ще спечелиш. Няма да загубиш. Тогава се обръщам към моята съпруга. Викам: ти какво ще направиш? Ще го приемеш ли? Вика: не, аз по-добре, вика, добре, вика, няма да го приемам. Тогава взимахме, обух си обувките и вече излизам. Тази сестра ми каза следното: почакай малко. Не дей бърза. Върни се. Послушай я. И почнах да й задавам въпроси: какво правят? Що струват? Тя ми каза: има ми пастор, вика. Нека да отидем при него. Нека да се помолят за нея. Братя и сестри, болестта каква беше? Моята жена беше обладана от демон. Затова не можеха да открият никаква диагноза, не можеха да й дадат. Стомаха й ставаше като камък. Камък, знаете ли какво? Камък! Като я хващаха тези неща, тя почваше да трепери. И ми казваше: кога ще свърши това нещо? Искам да умра.
така изповядваше тя тогава. Не искам да живея. И аз нали ви казвам, си отидох от Ходже на Ходже. Отидох при един Ходже. Знаете ли какво ми каза? Каза ми, на твоята жена остават 6 дена живот. Тогава се върнах в къщи. Тогава дъщеричката ми беше на 4 години. И тогава се обръщам аз към моя баща и казвам: татко, губи ни. Тя се заминава. Той тогава ми каза: аби ще търсим по-голям Ходже, вика. Ще търсим лек, вика. Нали тогава вече дойдоха тези хора. Нали ви казах. Дойдохме в разговор. И вече тогава, след това, отидохме при пастора. И пастора, когато ни видя, и ми каза следните думи: братко, защо си чакал толкова много? Но каза следното: за нас невъзможното, за Господ е възможно. Амин. Когато моята жена за 6 месеца, ако ви кажа, яде, повръща. Пие вода и повръща. Беше стигнала до 40 кг. 40 кг. Когато този пастор дойде с нас в апартамента, аз започнах да му задавам въпроси. Викам: пасторе, ние сме, викам, младо семейство. При нас мюсюлманите, викам, утрешния ден, ако ми се роди син, при нас, викам, има обрязване. Тогава той отвори Библията и ми прочете, че Исус Христос на 8-я ден е бил обрязан. След като чух тези думи, нещо стана с мен. Аз усетих в моето сърце, че този Исус е този, който ми липсва. Че този Исус съм го търсил аз. Тогава аз се покаях. Тогава прие Господ Исус Христос. И когато се помолихме за моята жена, слава на Господа, Бог я освободи. Но знаете ли, кое ми направи най-голямо впечатление? Видях 2 човека, пастора и жена му, чужди хора, се молят за моята жена, застъпва се за нея и плачат за нея. Слава на Бога. Викам: Господи, какви са тези хора? Знаете ли, когато беше освободена моята съпруга, знаете ли думите и какви бяха? Айда, иди ми купи нещо да ям. Когато може за 6 месеца тя не ги е казвала тези думи. Тогава, представете си, не жалях пари. Само я питах: какво искаш? Но слава да бъде на Господа. Амен. Слава да бъде на Неговото име. Амен. Но знаете ли, приехме Господ Исус Христос в живота си. И вече аз съм бивш миньор. Тези неща ми се случват, когато съм в мините, и се връщам към Търново. Нали, за лекари да търся. Но вижте, преди да се случат тези неща, чакам влака, нощния влак за София. Е, така съм застанал, пуших тогава, аз не познавах Бога. Запалих една цигара и гледам към Господа и пак го търсих. И към: Господи, къде си? Господи, защо не ми помагаш? Защо не помагаш на моята жена? Знаете ли какво се случи? Тогава дойде при мен един човек и ми каза следните думи: братко, гледам те, каза, че си много разтревожен. И аз му обясних всичко, му казах какво става в живота ми. И този човек ми каза следното: потърси Господ Исус Христос. Аз не му обърнах внимание, брати и сестри. От тук влезе, от тук излезе. Но след това вече като разсъждавам, нали, като мисля вече, виждам, че Бог ми е пращал хората си. Господ ми се е явявал като някой брат. Предупреждавал ми, казва, искал да ми каже:
Кой е? Аз не съм обръщал, защото съм бил сляп, не съм го познал. След като повярвахме, но дявола не спи. Дявола не спи. Започна, значи аз, предишният ми живот въобще не е хубав. Даже се срамувам, даже да го казвам. Въобще не искам даже да го казвам. Лош човек. От лош станах много добър. И това го направи Господ. Но от тази моя добрина се възползваха много хора. И това близките ти. Ден така, два така, аз започнах да вървя по пътя на плътския християнин, което е много по-лошо. Знаете ли какво направи Бог? Намразих баща си. Намразих баща си. Имаше случай защо стана всичкото това нещо. И знаете ли какво направих? Отидох, закупих оръжие да убия баща си. Но нали нашия Господ е милостив? Тогава вече от село се преселих в Търново да живея. Почнах да посещавам църква. И всеки път аз се молих. Виждах, че нещо не е добре с моя живот. Моето неподчинение към Бога. Това не беше добре. Но имаше един страдаше. И това беше моят син. Онур. Значи той като беше на 1 годинка, получи болестта бронхиална астма. Когато видях, че му дават инхалатор и чрез този инхалатор моето дете получава живот, въздух. Аз излязох извън селото и започнах да плача. И викам: Господи, аз съм видял Твоята слава. Господи, защо се получава това с моето дете? Когато отидох в Търново да живея, почнах да посещавам църква. Почнах, да ходим с семейството си. Обаче се молих, се исках от Бог, защото чувствах тук, че имам нещо, което ми пречи да се доближавам до Бога. И това беше моята непростителност и гордостта, която беше в мене. Не ми позволяваха за една крачка да направя в моя живот. Детето ми астматик. Карам го в София. Правят му изследвания, дават му лекарства. Вземаме тези лекарства и трябва да ги дадем тези лекарства на детето ми. Един ден моята съпруга ми казва следното: Айдън, аз заминавам на работа. В 12 часа дай лекарствата на Онур. Стана 12 часа, братя и сестри. Взимах лекарствата, извиках и сина ми при мен. Погледнах сина, погледнах лекарствата. Обаче казах: Господи, аз вярвам в Тебе. Амин. Господи, Амин. аз зная Ти какво направи с моята съпруга. Аз видях Ти как я изцели. Господи, аз оставям детето си в Твоите ръце. Взимах тези лекарства, отидох и ги свърлих в контейнера. От тогава до сега, слава на Господа, детето ми не остана астма, не остана нищо в детето. Слава да бъде на Господа. Но все имаше нещо в моето сърце, което ми пречи, нямах свободата. Това беше омразата ми към баща ми. Разбирате ли? Не ми позволяваше. Нямах мир в себе си. Една вечер така застанах на молитва и казвам на Господа: Господи, Ти си казал да направим една крачка, другото да оставим на Теб. Господи, аз не мога да направя дори тази крачка,
Не мога, Господи! Направи нещо с мене, Господи! Тази вечер! Братя и сестри, аз си легнах. Сутринта станах. Знаете ли какво направих? Казах на жена ми, на децата ми, ставайте. Защо? Ще отидем на дъското. И какво ще правим? Ще отидем в бащиния ми дом. Амин. Жена ми ме гледа, децата ме гледат. Викам, да, ставайте. Ставаме, качваме се на автобуса и заминаваме. Стигнах, отворих бащиния дом, вратата, гледам майка вътре. Баща ми го няма. 4 години аз не съм отварял вратата на баща ми. Обядвахме. Отидох, прегнах кобилата, натварях буклук. Аз знаех къде ще намеря баща ми. Тръгнах. Сега той не му очаква. Обаче той познава коня си. Познава и каруцата. Кой ли си вика човека? Кой ли това? Обаче да ви кажа само едно нещо. Колкото повече го доближава, толкова по-голяма любов слагаше Господ в сърцето. Толкова колкото повече се доближава. Правиш нещо за сплене. Аз ви казвам, 4 години не съм го виждал, аз едното вчера не съм го виждал. Когато вече го доближих от тук до края на стената, видях, баща ми плаче. Слязах от коня. Отидох при баща си и му казах: татко, прости ми. Аз се греших против теб и против Бога. Тогава си взимахме прошката един от друг. Това нещо го правеше само Господ Исус Христос. Това аз като човек не можех да го направя. И затова искам да ви кажа, непростителността е лошо нещо. И гордостта в човека, това са лоши неща. Затова аз бих ви казал, прощавайте докато е време. Прощавайте докато е време. Не дейте бъде горделиви, защото гордостта убива, без да се осъзнае. Аз обичам баща си. И аз благодаря на Господ. Благодаря на нашия Господ. Слава да бъде на Него. Има много неща, но нека да оставим и на пастора и той да говори.